I have a wonderful electronic invention I want you to see. It looks something like this. Да караш с 1 лев на 100 км. Откачено, нали? Това обаче е бъдещето. Далечно или не толкова, начинът по който се размотаваме в града, а и не само, ще се промени коренно. Да, говоря за чистата енергия. Било то от вятъра или от слънцето, рано или късно петролът ще свърши и ще започнем да се движим масово с електричество. Днес у нас няма много такива превозни средства, но моите приятели от Моторета България вярват, че това ще се промени. Техните електрически скутери тепърва навлизат на нашия пазар и за приличната сума от около 3000 лева може да се здобиете с един ретро модел, който да грабне вниманието на всички. Лично аз за първи път пробвах подобно превозно средство и определено ми хареса. Спокойно вдига 45 км в час, а с едно зареждане на батерията можете да изкарате между 30 и 40 км. Пъргав и маневрен. С него лесно можете да избегнете задръстванията в града, а именно това е едно от основните му предимства. За да сме еко, все се започва от някъде. И тези скутери са добро начало. Разбира се, технологията е нова, а условията и инфраструктурата у нас не са пригодени на 100% за подобен тип транспорт. Ако мислим малко по-напред от утрешния ден обаче, може би така ще изглежда нашата улица след години. На ток.